Той срещата води, избра ресторанта, в който нощта бе изящна, галантна. Вратата отвори пред нея с поклон и даде им мястото с най-хубав фон. Изглеждаш очарователно, тихо промълви, и огънче нежно за нея запали. Без думи излишни за бивши жени с безсмислени драми не губи той дни. Вместо това 3 въпроса зададе: какво те усмихва и радост ти дава? Кой е в този свят най-дълбоко те трогва? За какво си мечтаеш, но мракът настъпва? Ръката й хвана с нежна опора, плати тихо сметката, без да говори. Намигна и леко си скрава в окото, щом стана студено, съблече сакото. Нея събличаше с поглед нахален и груб, а пазеше нейния трепетен дух. Потъвам в очите ти, каза с въздишка, докато вятърът гонеше тънката нишка. Целуна я нежно, настойчиво дълго, и сякаш светът се завъртя наоколо. И сякаш светът се завъртя наоколо. А щом тя си тръгна към своя уют, обърна се пак да я зърне за миг. На другата сутрин телефонът звъни, благодата сутрин телефонът звъни. Благодаря ти за тази прекрасна вечер, кога ще се видим отново кажи. Сърцето ми чака и вече трепти.